Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 17 ноември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 348 са новите случаи на COVID-19, регистрирани в Пловдивска област, при 330 вчера. Сред новозаразените са една медицинска сестра и лаборант. В 4 детски заведения в областта са установени 5 нови положителни случая. Хоспитализираните пациенти от Пловдивска област към днешна дата са 779, като 110 са на интензивно лечение, 81 от тях са интубирани. 4 от пациентите на интензивно лечение са имунизирани. Починали са 10 души от 45 до 87 годишна възраст. Всички починали, с изключение на 81 годишен мъж, са били без проведена имунизация. Правителството одобри допълнителен трансфер от 250 милиона лева по бюджета на Националния осигурителен институт. Средствата ще се използват по мярката 60 на 40 за изплащане на средства за запазване на заетостта на работници и служители в засегнатите от пандемията от коронавирус икономически сектори. Чрез отпускането на допълнителния финансов ресурс, около 65 000 работници и служители ще запазят работните си места. Приключи ремонтът по подмяна на водопровода и реконструкцията на три важни булеварда в Пловдив – Христо Ботев, Коматевско шосе и Копривщица. Днес кметът Здравко Димитров и заместник кметът строителство и инвестиции Пламен Райчев посетиха обекта. Проектът за подмяна на магистрали, захранващи и главни водопроводи, заедно с полагането на нова асфалтова настилка, е на стоеност 7 450 000 лева. Загубите на вода значително ще намалеят, автомобилите ще се придвижват безпрепятствено, тъй като преди пътят беше осеян с неравности и дупки. Общата площ на новоположената асфалтова настилка е близо 50 000 квадратни метра, а новите водопроводи са чугунени с диаметър F600. Посочи кметът Здравко Димитров и подчерта, че движението не е било спирано въпреки сериозните ремонтни дейности. Те се извършваха на етапи. Все още има довършителни дейности в последния етап от ремонта на източното платно на булевард Копривщица. Очаква се те да приключат до следващата сряда, 24 ноември. Строителната програма на община Пловдив продължава с булевард Кукленско шосе, което вече се фрезова. Ремонтът на улица Даме Груев се забавя заради съгласувателните процедури, но предстои до дни издаване на разрешение за строеж и стартиране на реалния ремонт. Той ще започне в участъка от булевард Македония до Охрид, където има процедура по отчуждаване на 4 имота и събаряне на къща, която пречи. Според предварителните разчети, улицата трябва да бъде готова до година – септември-октомври. Министерският съвет реши на заседанието си днес да предложи на президента на Република България да издаде указ за награждаване на Борислав Иванов с орден Стара планина първа степен за изключително големите му заслуги за развитието на културата и изкуството. Маестро Борислав Иванов е дирижирал над 3500 спектакъла на 4 континента и вече 65 сезона стои с неизменен успех на диригентския пулт. Доказан творец от световен ранг, той е доайен на българските диригенти с най-много изяви на световните сцени. Огромен е приносът му за развитието на пловдивската опера. Още по темата в сайта ни по TVL. Годишен крадец е заловен в Пловдив. В хода на разследването са събрани доказателства, че от края на август той е влязъл противозаконно в 7 търговски обекта, сред които ресторант в Смирненски, пекарна, хранителни магазини и зоомагазин, и задигнал парични суми от оборотите им. Върховният касационен съд остави в сила решение на апелативен съд Пловдив, с което е потвърдено изцяло наказанието на Богоя Богоев от 12 години лишаване от свобода за двоен опит за убийство. Съдът е оставил без уважение, отхвърлил като несъстоятелни жалбите на подсъдимия и на една от пострадалите срещу присъдата.
Окръжен съд Пловдив признава Богоев за виновен в това, че на 16 септември 2019 в село Ръжево, област Пловдив, от ревност е направил опит умишлено да умъртви повече от едно лице, съседката си Русица Горнишка и своя приятел Лазар Лазаров от същото село, като деянието е останало недовършено поради независещи от волята на дееца причини. Богоев помагал на съседката си, като цепил дърва за огрев, хранял животните, вършил и друга работа, а пенсионерката му се отблагодарявала, като понякога го канела да се хранят заедно. Друг техен съсед Лазаров често я услужвал, като я возил с колата си до магазина, защото тя била трудно подвижна. Подсъдимият започнал да ревнува. Често злоупотребявал с алкохол. На 16.09.2019 разбрал, че тя и съседът ще ходят с колата на покупки. Взел решение да убие и двамата. Причакал ги, като предварително сменил катинара на пътната врата към двора на жената, за да не може да влезе. Взел кухненския нож и ги зачакал. Когато ги видял, тя му се развикала, а той я нападнал с нож и пробол лицето й, като уцелил бузата, а след това я намушкал в гърба. Прогонил Лазар Лазаров и го намушкал 5 пъти в краката. Съседи чули виковете за помощ и ги разтървали. Утрешният телевизионен дебат между кандидатите за президент се очаква да бъде на живот и смърт. Основната конфронтация между Радев и Герджиков ще бъде по въпроса за приемането на Северна Македония в Европейския съюз. И двамата ще проявят твърдост, но ще има съществени различия. Единият кандидат ще защитава на първо място безусловността на българския произход на Самуил, а другият ще постави на първо място Гоце Делчев. Ако остане време, ще се дискутират и други по-маловажни проблеми. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Нинова си написала оставката, после я изяла. Митко, що търчиш от стая в стая? Имам физическо онлайн. Форхенд минаваш, бекхенд спираш. Кое не е ясно? Цялата стая в хаос, само пачките подредени. Сега разбирам смисъла на ред в хаоса, споделя пловдивчанин. Данчо Лечков изуми със стил. Кръстиха го коледният елф на БФС. Други пък попитаха къде е гегата му. Опера Пловдив има удоволствието да ви покани на 19 ноември, петък, на симфоничен концерт, с който ще отбележим 50-годишния юбилей на музикалния директор на Опера Пловдив, маестро Диан Чубанов. Музикален подарък за всички присъстващи ще е Малер, симфония номер 4 в изпълнение на оркестъра на Опера Пловдив с концертмайстор Мичо Димитров и солист Вера Гиргинова. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Следете канала ни в YouTube по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook, където може да гледате на живо и да коментирате актуалната ни програма, може да намерите в нашия сайт по TV.eu.